Здравейте, аз съм Таня, вие гледате Бум каналът ни. Днес ще направим предизвикателство. Да, аз съм затворени очи. Братовчет ми ще направи разни смеси от банята. И да, ще направи разни смеси от банята. Къде си? Ти ме виждаш, нали? Не, но те къде си? Ще махна превръзка. Не, до мен. Аз се просто върта да... Ще направим разни смеси от банята, които аз ще трябва да подуши, като позная, ако позная всички смеси. И естествено печеля игра. Братовчет ми няма да играе, разбира се, защото така иначе ще стане много дълъг клипа. Паузирай клипа, за да започне. Ето, това са нещата, които аз ще... Не чувай да го пускаш. Пусна го, Добре. То не се чува така. Тези неща, някой може да ги махнете, но така, от тези работи ще направя съставките. За гнусялото. Сега, както гледате, имаме една капачица, нещо сипваме и имаме 6 вода. За всеки случай, ако толкова зле бирише, трябва да пием вода. Да. И аз мисля да не ги сложим в това, да ги сложим на една маръчка и тя да подуши. Да. И сега пазим клипа, докато направя сместа. Ето готово, направихме го. Погледнете. Сместа е прекрасна. И сега нека да доведем заложниката. Таня. Идвай. Къде? Седи на този стол, бе. Така. Перфектно. Не, мърдай. Къде е облегалка? Така. Не, там не! Леле. Ето така облегалката. Така. Няма. Извинявай, много съм го препълнил. Ще го малко долу. Шивко! Не гледай. Къде ти носа? Поливаш ме, бе, човек, телефона ми е в джоба! Чакай. Пази на клипа да видим какво ще се случи. Така. Приятели, аз познах абсолютно всички работи, абсолютно всичко. Които бяха само две. Клип. Да. Защото е вода. Добре, паузирам клипа. Нека да приберем работите, аз ще завърша клипът и ще прибереш работите. Така. Това беше всичко от нас за днес. Чакай! Нищо не се вижда за това, но... Това беше всичко за днес от нас. Аз бях Таня, вие гледахте Бум каналът ми. Чао!